Hey, what's up, Neo Chihuahua? Lilluti. Good morning, San Germani. Ех, тези деца. Какво пак говорят глупости? Аз си промених мелодията според мен 8 пъти. Така, шефът, аз ще го питам. Но пък новата мелодия е по-добра от старата. Сега ще направи фрегатон, за да е в крак с времето. Туп. Ангели. Ангели без пир. Хайде, понеделника за мина. Деца, вика, тази седмица приключи. Това е ново шоу става от това понеделник. За другото уикенд не бързо го изпутахме страна. Абсолютно. Абсолютно, защото имаше и вълнението и такова. И спахме навън дълго. И ударили ме, бе. Спахме на пълно навънка. Реално това не сме първият ден на новото шоу. Да, абсолютно. Шоуто на Неколагин. Да. Сряда ще ядем... Да, винен кебаб специално. Кебаб колагин. Специално се... Сряда след номинациите да настане да се гледаме криво пак. Не. Не. Не е по-криво. Моето зрение е центрирано. Към теб. Ти не ми се ухил, е много да не... Ти видиш снимката. Да не си го изядеш. Зловая цигара. Да не си видиш снимката. И за по-малко хората са го отнасили от теб, Стефан. Пак. Стефан. Хареса ли това? Той Стефан го отнасял за по-малко. Утро отваряме склада, влизаме. Не влизаме. Нямаме. Аз не разбрах, Ваня ли няма достъп до склада или ние? Никой. И пак за Николай. Не тогава. Няма драма. Няма... Не. Ваня беше. Само да сме взели всички си той размени, да, размените ме. Циганската баница. Познаваме се. Да. Тоест аз няма да влезем изобщо. Не, ти бе, няма да го отваря никой. Затова просто ще ни переш дрехите, защото заради тебе беше. Няма как. И ще гладиш. Без торти. Казвам за звичка, да. По-сериозно. Не ти отива на жена, която посяга на мъже, които не може да защитават. Беззащитни... Посяга на момичета. При едно беззащитно същество... Значи, Колагин посяга на жени, но Ваня посяга на момичета. Което е притеснително. Често казваме, побиват ме тръпки да стоя до теб дори. Мога да повярвам. Айнщайн сади да сам цук. Ауди аутобан. Бил в полицай фром Франкфурт. Добре, нали? Страхотен замисъл. Послание за поколенията. Коя вика ти любимата песен? Аз викам Зиги Зао. Ти ми чупи главата. Бе, каква ти издавам. Какво чакаш? А, че е въпрос. Моята малка странност. Нека така го изтълкуваме. Виж, какво е едно такова? Идва ти вече приказката. Хей, приятел. Ти е весело. Няма човек, да не чакат веднага от друга крайна маска. Между другото, една. От кола маската, да, от кърпата. А, не, това е лепилото на кола маската. Така ли? Тя ли сингел мажа, който... Между другото, горещото на кола маската ми беше по-смущаващо от дърпането. Пари, ами? Да няма, аз вече това, неговото ходене вече го знам на изуст, разбираш, да аз... Супер да е, че до 3 дена, той даже няма да е тема на разговор. Който иска да е. Тема на разговор даже. Може има повече от другите. Няма да имаме... Айде да спрем да говорим. Сир голям. А какво има вкус върха на тази торта? На кога има вкус? Нали виждаш кем върва? По-скоро да е точно. Кем подкопаваш? Да, вкус на челото на еди кой си. Люкет. Амена. И поради. Пориме. Пориме. Та направо не мога повярвам на човека. Аз наистина не мога да го повярвам. И аз съм така в... на скрита еуфория.
Смисъл, всъщност, ако в събота ме викнеш за фризьор и не отидеме там, където ни правят по принцип. Това е съвет за вас. Нали? Да. Все пак зрителите го искат. Е, толкова. Да. Както се вика. Много ми хареса процента. Да, убедителен. Съкрушителен. Пълнизм. Феномено. А то също се феномено е и до. Не. Име его. Феномено, име, его. Аз съм феномен. Феномено, име, его. Ага. Поркума се адеко. Така ли е? Не, не може да е това. Но не, я знам как е. Но защото, значи, идеята на текста беше феномен съм аз, защото те изтърпявам. Подходяща песен. Подходяща песен. Поркума сен се андехо. Ага. Как моля пак? Акома се андехо. Акома се андехо. Акома се андехо. Акома се андехо. Че още те трябва. Акома сага по... Точно, защото още обичам. Есеко по секо. Нещо. Не е това. Трябва да е нещо друго. Много ме кипи как ти казва обаче културно. Да. Не е това. Не, това. Айде да се пеше на кара. Според мен е Апоро. Аз не знам дали... Много е хубава. Апоро, да ти щи. Той е голям маняк. Маняк. Петко, разкари своя певче скитала. Чак на първия месец. Знам, че изглежда смешно. Не, не, не. Между другото, това ти беше съвсем окей. В интернет е име, качеле и с превод. Аз имам любима гръцка песен Никос Бертис Пя е си, поя е си. Пя, пя. Пя, пя е си. За теб. А ти къде си научил? Аз имам опа, опа, опа. Сега имам много силна песен. Сега по-съсми хареса това. Моля? Да по-добре хареса ми. Тя е от Солун, аз съм от Татин. Аха, аха. Това е цялата песен и много е яка. А, яко. No. Де факто ти си от Пловдив, аз съм от София, но това не ни пречи да бъдем заедно. Да. Аз съм мъжу от Пловдив, някой ако от София иска да сме заедно. Аз дрех 4000. Пловдив ли това предава? Пловдив. Те е много възможно. Да, ние тримата, ние Ивай. Ванче, писал ли си квадрат 4000? Не съм. Трябва да им разкажем обаче. Те въобще дали могат да си го представят това? Между другото, сега гледам някакъв аналог по една от тия камерите телевизии с 4 зрители, има ние фолк канали. Долу тече такъв скрол. 60 годишен осигурен търси. Е, това има, да. Това е 4000. Не, двойна и стабилна жена за приятно съжителство. Която двойно аз не съм изрод. Която да не се бие. Младеж на 23 търси заможен господин. Не, това беше на 35 нашия случай. Любимите ми са не пие, не пуши. Осигурен. Осигурен. Не има едно такова довед, търси довица с кола. Има такива по нощите ги паха маски, ако пах на панел си. Да. С кола. Беше така. Колкото по-детално, толкова по-добре. It's a one shot. You know. Как се казваш като кола на седмица гаража. Да. Как се казваш онова предаване? Онова предаване, дето трима мъже отговаряха на въпросите на една жена. За един параван нещо. Точно, за един параван. И примерно, ако беше плод, какъв плод щеш да си? И той първи... Праскова, банан. Другия банан, точно. Лимон. И всички в публиката, някакви стари дами. Праскова. Е, хубаво е, че младите се обичат. И такова, и накрая излизат те с кют. Печелят... И цялата пътена публика отидето пласките, така, нали? Имаше ми обратно. Три жени зад параван, имаш... Да. Те се мекаха. Ама как се кажеш това предаване, бе? Мислиш пак Наталия Симеонова му беше водеща. Да. Не, Шани беше. Ако е победен, те е това. Маля, ти какво как си го помниш? Не, беше победен. Човек, аз съм гледал, а пък си първият ми шеф, всъщност, в първото... Той е преди 20 години. Човек... Ти в коя си бил преди това? Не, беше само Сач. Но тогава, да, бяха други хора, нали, имах шеф. И тогава той беше участвал. Е, това е също. И беше печелил, беше избрание в това предаване. А сестра ми е вече 19 години в Германия. Значи преди 20. Да, не, той вика, копа, аз излязох и видях така, това е буца. Се отказих.
Да, а той трябваше да я хареса. Това беше идеята, че... Който си избере. Един от тримата. Да, един от тримата, тя го избира по дата. И го вижда след това. И накрая се вижда и се преструват и така окърт прегръд, където дори не се покосва. Печелят уикенд. Точно уикенд, който със сигурност той каза, бе, знаеш, заведи някоя приятелка. А това по нова телевизия, дето течеше, дето се ожениха непознати. Как се казваше? Срещат се абсолютно непознати хора и трябва да се оженят. О, what the fuck? Как е по нова телевизия? Кажете го. Чакай малко. Беше много успешен формат. Какво е това? За най-проверения скорошен опит беше Драго Симеонов, едно нов дом. Какво беше? Да. А, дето... взели брокери за някакви... Човек, някакви, примерно, дето... Ти ги виждаш, прямо мъжът е безработен, жената работи, еди какво си и то обяснява. Как няма да имаме балкон, бе? Примерно бюджета е 50 хиляди, искат 150 квадрата на апартамент и някакви брокери там се борят. Това беше голям провал. То мъжът е 3 броя. 3 епизода. Не размяна. Мисия нов дом и мъжът. Дето казваш, че Мира един приятел беше кум на Касва, да ми се запознаха. Междуто им е тръгнал. Как се казваше това предаване? Имаше едно предаване, дето дело беше имали мъжки. Влизаше в едни апартаменти. Любовни квартири. Любовни квартири? Какво е това? Казкаш любовни квартири. Дето влизаше в апартаментите на хората, един пич отива в трите апартамента на трите маски, вижда има апартаменти, по апартаменти. А, да, о, да, да. А, без да ги вижда по апартаменти. За мен гениално беше джубокс едно време. Да, гениално предаване, for real. Той се става. Ял съм да го чакам с нетърпение. Първото предаване, което е било е такова... А мъжете ли са съпруги? Или те само... Смени жената, смени жената. Ванче, с тази твоя агресия не знам. До къде? Може би вече ще пишат и да не се бие. Никой мъж не иска да го... Папи, не за те включили в класацията агресивни. Само Ваня и Клоя. Аз бях смирен мъдрец. Жертва на жесток побой. А вашето вчера душичка взе си довиждане. Записани номерата, да. Багажи не е. Да. Значи вече мога да ти кажа, че оставих фалшив номер. Това е телефона на Клоги. От него взе ли данни или не? Раздържа се. Коледа може да искаш да го чуеш. Или с прошката до тук. А сега пипаш ли библията вече? Всичко е наред. Библията вече е пипаш, всичко е наред, нали? Не ти гори, не ти гори на връзка. За един шкаф е два извади по там. Не те пари. Вече няма пари, да. Нави да ме си спариш. Благодаря ви за прекрасната вечеря. Ще се върна към нея в правилното време. Полунощ. Празнична вечеря. Не? Ще изхвърлим или утре ще притопли някой да я капне? Празнична вечеря. Да. Сега Коледа, бе. Представя си до Коледа на трасата. Ти да оставим на 4 седмици. 4 седмици седят. Вече остава само една. Те почват на 17-ти и свършват на... Една след една. И свършват на 17-ти и свършват на 15-ти. Точно преди Коледа. Всеки издава след 12, 13, 14, 15, 16, 16. Между другото е факт. Да. Странно, и аз го чувствам така. Да. Какво? Аз че след Колагин всеки издава, след него е победител. Нали се набрахме, аз да съм победител. А, не, всеки. Какво значи всеки? Дай да се уточним. Ние така ти викаме. А, добре. Той Стефи, ние всеки. Те са близко. Ако някой само спрес директно от този сон, не. Няма как. Ти представаш ли да си... Няма как документацията... Ти жил, качи жил. Няма как документацията да се оправи толкова бързо. Не само документацията, ти психически наистина ще е много тежко. Едно време беше 3 месеца. Гумите влизат едни свежи тюри, вече с мачка. Само Наско мога да останеш. Искам да ти кажа, че... Знаеш ли, както се чу. Доколко спам да имам беше 3 месеца. Ти трябва тотално да си развързан. Стешъл? Да. Представиш, ти си победил и казваш, трябва да останеш до All Stars. А, не, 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 не. И спиш на кръпка и чакаш.
Ела тук на овраец. Ама една се не знаеш. Или лошия вариант. Не идва никой. Е, 3-4 не ще имаш. Леле. Е, цяла седмица от понеделник до понеделник. Да. Това е смърт. Тя се не ще. Не, ще пуснат навън, да си оправиш нещата и пак вътре. Да си изведеш кучето. Да, по-друга се прави. И пак вътре. Ще правиш да не има мира да се скараш, да няма баня да те заплаши, къде е тия неща, как? Днес след днеш епизод, отидеш при Гала, правиш едно дете и се възможи. Може и това, да. Скрудрайвер. Това с мир ще бъдем най-щастливи. Ще кажем, ето, променихме един човек. Вече обича децата. Е, така да очинава съм етапа. Абе, аз ще ви номинирам. Да ми е мир на главата. И какъв човек не разбира от байта. Я си го знам. Не, аз ярах последно и седна на листък и в това ведата се шича се. На мен си напускал някакъв път. Ето млад човек, значи добре е, че аз съм пораснал с екипите на баща ми. Значи как те реши на моята шарски бъдеща? Че ден се обидя. Иначе, ако друг се дишо става. Веднага искаш онесън, онесън искаш да си го. Няма ли? Ясо! Ясо, Филе! Паликари! Дан! Дан! Не, се слушава. Те са към предените на... Точно. Те неща се слешат, нали? Да. Какво са давали, докато той чупи, че ние такива от ние? Колко било гадно и жестоко. Повтарям така. Дан! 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 Ще бяха майка на Лъвци. Отвратителна сцена е била това. Трябва ли ти? Не, да ти помогна. А, благодаря. Ами, скъсай ми го правя. Това е на добро. И няма да имаме повече това. Арсина. Това е за да спомнят. Вместо да ги мием, дайте да ги чупим. Вместо карамфили ще си продължени. Колеги се разчувства от това, от гръцките песни и виж как може да се кружиш. И мен ме жегнаха доста. Да. Е, братле, никога не е приятно. Ти много добре знаеш какво е настроението. Доста ме жегнаха. Но съвсем друго е, като се извади. Ама виж колко е хубаво, виж как улеква и който знае, че не е за тук, веднага си намира друга работа. Някакси виж колко е натурално и естествено става. Да, така. Също много ме кефат и промените веднагически в настроенията и тона, когато нещо такова се засече. Как веднага се търси сламка да се фанеш за нея. Така. Него има някакъв с очилата. Mm-hmm. А можеш сега да си с една нарисувана вежда. Да, да си. Никакъв шанс. Или да си в туалет. До утре! Разбираш ли то са... Що ни казваш? Що ни казваш, ма? Ама, що ни казвам? Ай, сей. Туалетът е последния проблем. Това е от един път ударно може да си докараш проблеми. Братле, щеше утре да имаш зверски болки. Разбираш през цялото време. Не, пръвно ти щеш да е чао.
Наистина. Особено ако не понасиш и не можеш да ядеш на гладно, без нищо, ще да се ебе майя. Аз между другото ще ги изям без поръч. Аз не ям изобщо нищо. Ей, това много робиш от Талиоза. Не, между другото на сестра ми е. На сестра ми е, затова го носи. Много е штура. Добре, сестра. Не дей. Абе, разказах ли нивата? Помните ли? Сниме тук е нещо. И той барон е. И аз влиза той в роля и аз. Ти сестра имаш ли, бе? И той, бей, братле, не, че ти чери си не имам сестра. Пита ли за мен? Не спи вечер, бълмува. Помните ли имаш едно предаване с двама цигани? В смисъл, един циганин и жена му. Да, дето обикалят света. Това беше гениално. Те са велики. Това беше гениално. Да, това беше велико и то, шоу. Те отидоха в Лондон и отидоха на едно надяждане с люти чушки. Да. И той такъв, ей, аз няма да те бия, бе. И такъв, като разбра, че има 150 паунда или нещо такова награда, и вика, почна наистина спечели. Почна да яде някакви люти чушки, да прави лицеви опорни на ръка. Някакви ебати циганските номера, човек. И накрая. Разкопчаните люди кенчо. И накрая се прибира вкъщи и казва, ей, язвата. И ти в този момент, разбираш, и Иван и Андрей, защото го водеха, и те са такива, копали, той има язва. Разбираш, никой не знае, че той има язва, а той изял 15 брутални чушки. Разбираш, дето някакви мъже плакаха там, той ги изяде и правеше лица и го пори, той, ау, язвата как ме пресече. Копали и те са такива, леле, дано не убием човека. Те как се казваха? Имаха много брутални имена. Да, имаха брутални имена. Брутални имена. Моро и... Моро и Неци ли? Какво беше? Не. Не, Моро и не. И нейното беше брутално. Не. А то го бяха открили съвсем случайно от коментатор на Сблъсък. Да. В тая рубриката на един от тия между Сблъсъците. Бърво лекта, не знам. А между другото имаше... Да, с такива камъни, бабите носиха пръстени с такива. Имаше някакво предаване, пак такова с готвене, в тази Living телевизията. Най-лютия сандвич. И минават един е в Мексико, един е в Тихуана. Да, и кой ще направи най-лютия сандвич, с най-лютото чили и така нататък. Ама те така ги дават нещата, че докато го гледаш и ти се събира слюнка до те. Аз понеже много обичам люто. А ти обичаш люто, но трябва само люто. И аз умирам, да. Люто обожавам. Ами ние те питахме, искаш и в пилето люто. Аз ще подявам една чушка за ти. Гаранция. Люто, аз два си казах, че е изгоряло. Люто изгоряло и чесън. Аз ще ви разкажа един случай за люто. Отиваме на едно парти, което сме в една къща за гости, като нещо подобно като тези, които вече коментирахме. Да. И нянчето имаше рожден. А. Това ние още сме гаджета. Да. Вече... Сериозно? Да. И баща и майка и на нянчето идват. И там техни приятели, всички сме седнали на маса, отделно приятели на нянчето. Но, да, 30 човека сме събрали. И по едно време става въпрос нещо за лютото. Аз викам, аз люто обожавам и много ям. А баща е, нали, до този момент само се познаваме така... Здрасти. Обаче в един момент той подпина малко и ти искаш да кажеш, че ядеш повече люто от мен. О, фак! Да, точно това има преди. Я само викам, да, ям люто много и много обичам, обаче тази чушка е толкова люто, че няма кой да изяде. Ти добре ли си? Взима чушката и пред мен. Това бащата? Баща е, баща е на Яна. И я мята цялата чушка и в момента, в който яде, първите му реакции са абсолютно... Stone face, да, нищо ми няма. Да. И следващия момент става. Прави така. Так, излиза навън. И всички... Кръвно, всички. Почервеня. И тук отгоре, точно като наричи първият ден помет, как му изби пот на челото. Янчето ме погледна с някакъв укор. Ти убиваш там. Искаш да убиваш там. Да, точно. Искаш да убиваш там. Аз се... Нали ме познаваш? Ти вътрешно, за да пикаваш. Не, вътрешно. Външно. Външно, за да пикаваш. Човек смях на земята. И, а той излиза и обикаля къщата с отвореността. Представи си за какво става. Това ни е първата по-сериозна... Сблъсък. Да, първият по-сериозен сблъсък. А той искал да е такова. Той иска да покаже колко е яката работа, аз как съм... Бе. Да. Обаче не се получиха нещата. Чушката беше... Мега люта. Чушката беше брутална.
Има такива български чушки, между другото. Не може да преглътнеш живота. Беше брутално. Между другото, и аз съм български чушки, които са били 10 пъти по-лети, отколкото халапени. Честно така. Не, то халапени, въпросът е как ще го отгледаш. Как ще пораснеш. А кое е най-лютото на чушката? Знаеш ли всъщност? Семките. А, така. Да. Аз тази чушка не, беше люта. Не, тази цивилката вътре. Тази, не, семките са живата. Семките са живата. Да, точно. Ние с това ти казвахме да ги разкосваш, те с това ти казваха, не можеш да ги разкосваш. Да, аз толкова люто ми беше чушката при върха. Да, и представи си, очите. Представи си той какво е изпитал на задре. И запари, да. Ти си ядеш така. Опитваме много люто също. Но в Турция, има едни червени чушки, такива като пиперя, такива като чорбаджийски. Само че покажи червени. Те даже толкова се люти, че самата чушка е с едни като цепки, такива реснички. А тези реснички се получават точно наистина на най-лютите чушки. И като си взема една-две такива чушки, така ми отварят апетит. Е, тук, да. Направо... Възмирам за това. Много обича. Между другото, папи, спомняш си, като си говорихме, че Ваня Костова е като голям облак. Даже днеска и цвета ти е същия. Виж, смисъл, виж... Наско, благодаря. Пухъв, мирен и симпатичен. Абсолютно нищо. Няколко много хубави вечери. Но колаген има едно войно. Да, всяка с различни. Ще го вземем ли? Направо ми иде да си легна, да се наспя, да стана като вълк. Благодаря, Жуша. Утре няма да има колаген. Служи си батериите. Наистина ще седми сън любовта между живота. Само това ще ви кажа. Почти. Всеки нюанси. Почти. Знаеш, едно правило важи, за да има изключения. Почти. Да. Разбрахме се. Ами ти зна дробата, да? Да. Утре започвам с разговорите ми. Ох, че хубаво. С всички. С сърички. С сърички. Да. Това също разговор трябва да е свързан с... Прошка, да, нали, да нещо да си излееш. Не с прошка, да се опознаеш човек. Да. Да се опознаеш. И то аз вече... Освен да спим горе... Обаче аз чух в рамките на един час. Така чух. Да, в рамките на един час. Минето ние за 20 минути. Ние са 10 дубни. Да, да, точно това си говори. Повери за 30 обществени. Питаш някой, с който си говориш постоянно. Утре ще имам два много добри разговора. Не на прошка. Ако мислиш, че някой би трябвало да ти прости, сега е момента да искаш прошка. Това вечер или утре? Още сега. Да. Ти имаш ли нещо предвид ли? Прощаваш ли? Да, дай се разбрах по-още на уния добилаци, като се разчивих, нали? Да, разбрах. Да сме се минали по реда. Чакай да стана между ваше, точно в този момент съм сигурно, че ви снимат и какво. Не, разбрахме се. Минавам така, минавам така. Ешка с костюма. Използвай. Единерс ден. Между другото, днес какво ни пуснат музика. Big Brother.